Здравейте, приятели! Днес в този епизод играем отново The Hive, но не сами. С моят приятел Тони, приятели. Скоро ще го видите и него, но много се радвам, че играем Майнкрафт с още един приятел. Чакаме сам да ни покани. Той ни покани. Сега ще му отговориме и той влиза в сервера. Така, Тони сега трябва да изпрези някакъв сервер. Ама какъв е? Аз не знам. Но, приятели, абонирайте се, лайкнете. И ето тук ще видите как се казва в TikTok. Съжалявам, че толкова много време нямаше видео. Съжалявам, че казах и на 10 абоната, че ще има видео на PopPlay. А сега сме вече 13, за това, което много ви благодарям. Съжалявам, утре ще има така как играем, ето готови как играем с Макс на това PopPlay Time, така че радвайте. Утре би трябвало да има такова видео. Днеска се пробвахме да го снимаме, не стана. Затова утре го правим, защото му ходя на гости. И да, и сега. Както виждате, играме с приятели, което мен много ме вълнува. Тони, дали ще умреш? И аз не знам. Моля да Тони само не умира. Ако спечелим първо място, това се е много готино. Приятели, ако ви хареса това видео, оставете по един лайк. Ако пак не ви хареса, палец надолу. Така. Даймонд! Ребята, късмет. За първи път ми помага нещо такова. Бог, ще ги сменим. Къде да видя Тони как ще реагира. Има работа. Аз отида до там. Как ти видите, мен все едно не ме интересува. Но ме интересува доста. Защото ако умра, става лошо. Абе, това дрим ли е, бе? Не е дрим, ама. Не. И убиха ни. Ами... Това е много странно. Добре. Чакай, то някъде е. Е тук. Добре. Е тук е томката. Добре. Така. Скачаме си за бургерчето. Трябва да се наричам до края на епизода. Бургера. Той се е като бургерче. Влитаме бургера. Къде то не бе? Добре. И то не ги гледа. Наслаждавам се. Ама значи няма да ги получим. Много се радва. Но той, ако гледаш това клипче, значи не си ги е получил. Какво ми даде? Така ще му благодаря, защото ако ми пише в чата, няма да види. Приятели, скоро смятам да кача или даже утре, или по-скоро други ден в неделя, смятам да кача как играем с Макс. Ама с Макс смятам да играем, може би, някакъв сървър, не The Hive, оцеляване, което ще е много готино. Така. Сега ще му кажа нагоре. Опа. Айде бе, Тони. Тони па не иска.
Знам, че ако се качи твърде на високо, ще почне да умирам, ама... Ей, Тони. Тони. Добре. Моето ги там, не за там. Питах се да го да. Така. Тата ме отида по средата чак. После като дойде някъде да се телепортирам. С перлата. Ще бъде много яко. Апики се надявам да се получи. Сега се напред. Тони, и Тони. Тони не идва. Много добре. Ой, той идва. Аз да ще го наричам бургер. Бургерче. Добре, дойдохме от тук, чак. Ама аз имам още 48, бе. Така че си имам още. Така. Това колко има? 4. Значи, вече. Така. О! Човек с перла. Не. О! Тони? Не, той ми умря. Не! Аз някакво бяга. Забравих за приятеля си. Само как се изплаши. Тони, ти жив ли си, бе? Мале, това колко беше. Така. Тук буквално има 2 емералда, приятели. Това не ми се е случило да хайф никога. Ан, той не е жив. Вече не е. Ей, мен, приятели, убиха. Играем в трета игра с тренката. Нали, Тони? Тони? А, добре. Но, добре, ето го. Тони, как си на втори левел? Аз съм на първи. Аз съм по-добър теб. Аз се чудя също да направя поредица Noob vs Pro vs Hacker. Със сигурност знаете сигурно кой ще е онлайн и така. Ние да сме се разпределили, знаем си. Аз съм хакера. Тони е прото. Макс е нуба. Въпреки, че Макс е вече по-добър. От преди, че преди една дървена кирка не знаеш как да се направи, приятел. Беше доста по-добре. Разбира се, не е била играта, ама пак. Добре, няма време да убия. Абе, Тони! Аз му благодаря. Много тиентита. Думат смец. Това е много трудно да се падне от тук. Думат меч. Само като казах. Думат меч. Думат мец. Не се казва мец, а меч. Няма перла. Значи тъпо. Да, бе, Тони, хора.
Ei, mám 3 doplnitelné srdca. Aj 4. Максимум беше 5. Нищо, някой друг диамант. Каза, ще иска да каза някой друг диаманче. Ма и така става. Добре. Не, Тони! Тони, жив ли си? Добре. Че ако не беше стяга поде. Нямаше, аз съм ги ядосвам. Така. Тони, идвай след мене. Аз взех 3 емералда. Добре. О, още един емералд. Колко емералда се взема тази игра, бе? Добре. Някакъв падна. Yes. Останахме 4 отбора. Супер. 3 да е. Отиваме там. Чулито ни идвай. Ограбихме каквото можахме. Време да ограбим от другата. О май гаш. Да не ме убие нещо. Тъпи. Не. Аз буквално можех да го убия, ама... Не бъде се. Тони. Аз да натискам това за продължение. Да, натискам го. Тони, ела. Казах му нещо ново, което той не знаеше. Бъдете ти забрал на там, аз съм това. И също друго едно нещо. Опаранка. Така. Ще го щупа. Не ни досаща. Тони? Офиш. О, лък! Тони, верно ли се подпали? Си. Как сам дойде? Добре. Това е доста добре. Аз се качваме нагоре. Аз не мога да се купая в къщата. Чакай се прувам. Чакай да викна това ни. Приятели сам да викна. Тук. Тони.
Бе, Тони. Чакам го да дойде. Абе, Тони, бе. Добре. Тони. Тони, бе, ела, бе. Тони умря. Много приятно. Аз се боря да победим. Аз малко му взех нещата, бе. Тони сигурно не е видял. Пък го спъвам да мене го е видял. Надявам се да не ми се разсъди. Въпреки че то трябва... Това ще ми помогне да направя на по-добро място. Това ме ти се ме да науране, бе. По-малко. Спи да... Там да ти науча. Не може. Да спорам по другия начин. Да отида до там. Хаском онлайн. Така. То диамант няма да го взема. Така. Чакай се доближа и се ги влада. Нищо им не им направи. Добре. Не, бе. Не. Това беше трудно. Това ще играем и в или много. Надявам се, че не е левно. Ой. Левно е. Да видя. Да, няма го. Да. Не правят ли ще си продължим. Така. Всъщност, приятели, съжалявам, че повече нямам, че сега нямам повече да има игра. Просто... Обърках се. Ще изиграм още единичка. Само едно. Не знам вече от колко време снимаме даже. Така. Ще изиграем... Ще пробвам да ви на паркур. Така. Така. Не. Тъпо е да го видиш. Така. Така. Той ми пита какво става. Той мислех, че е леснал. Нещо после играем с тънката. Но надявам се да ви харесва, че играхме Тони. И малко ще продължим да минем още малко паркурче. Не може да е само с 4 игри с Тони. Или по-скоро 5 на игра с Тони. Защо? И до тук. Не може така.
Добре. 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 И много не успяхме. Пил. Добре. Добре. Приятели, сега за края на епизода ще ви разходим малко из The Hive. Но сигурно вие сте почнали игри. Искам само да ви покажа да се разгледаме и аз вчера съм идвал. От тези пъти ще искам да разгледам и вие ако искате да видите какви са готини ли са. За мен ми изглежда готини. Какво има тук? Готинко. Напред, че се едно на един от апдейт на снимката. Как се върнахме тук? Как се върнахме тук? Как се върнахме тук? Как се върнахме в началната страница? Добре. Приятели, надявам се клипчето да ви е харесвал. Абонирайте се, лайкнете. Тук ще излезе как се казвам в TikTok. И от мен чао и до нови срещи.